Благодарим ти за тая възможност днес да проведем богослужение. Благодарим ти и ти отдаваме славата и хвалата, святи Боже. Моля те ти да ни посетиш, да ни докоснеш, да ни изпратиш Твоето Слово, да ни научиш как да побеждаваме, как да преодоляваме, да ни направиш по-силни. Имаме нужда от Тебе, Господи, за новите начала, които даваш. Молим се в името на Твоя Син Исус Христос. Ти изпрати и Твоите ангели по трасето, за да може да имаме добър интернет, добра картина, добър звук. Не чрез наша сила и мощ, а чрез Духа Ти, защото виждаш нашата сила и мощ докъде стига. Аз те моля Ти да уредиш всичко, защото има проблеми, които ние не можем да уредим. Но Ти си този, който можеш всичко. И сега призоваваме святото име на Исус Христос, което има власт над всеки проблем, над всеки демон, над всяка грижа. Името, чрез което стават чудеса, името, чрез което се спасяваме. Така че призоваваме святото име на Исус Христос, святи Божие, и Ти благодариме. Амин. Нека продължим с друга песен. Нея касини на дика и горелка на ограве. Нея касини на дика и горелка на ограве. Трудностите, които срещаме, аз те моля, Боже, ти да ни дадеш благодат, ти да ни дадеш сила, да ни дадеш милост от Тебе в името на Исус, да ни докоснеш днеска с Твоята възкресенска сила.
Моля се за нас и за нашите семейства, Господи, и за нашите служения. Моля се за България, моля се за Испания, моля се за Белгия, моля се за всички страни в Европа, за United Kingdom и даже за нашите брати и сестри, които са от другата страна на океана. Аз те моля, Господи, за Твоята милост и благословение. Върху всеки един от тях в името на Исус. Толкова много нужди има, аз те моля, Господи, ти да се протегнеш и да докоснеш хората и да снабдиш нуждите им. В името на Исус от Назарет. Амин. Уши в нас, за да можем да слушаме Твоето Слово. Отвори уши в нас да слушаме Твоето Слово. Дай ни разпознаване да разпознаваме Твой глас. Дай ни мъдрост и разумяване да разбираме Твоите думи. Отвори очите ни да виждаме в духа, да виждаме, Господи, Тебе да Те виждаме. Дай ни откровение и мъдрост, за да Те познаваме Тебе повече и повече. Молим се в името на Сина Ти Исус за Богопознание. Спасявай души, Господи, освобождавай, изцелявай, използвай ни, Боже, на Твоето дело. В мощното име на Исуса Христа. Амин. Освяти душе, изпълни живота ми.
тега аз искам да напомня на всички, че сме в процес на пост от доста време вече. До края на декември месец сме в пост, така че приканвам и тези, които не са влезли в пост, да влязат в пост. Виждате колко нужди има за изцеление, за освобождение, толкова много нужди има. Така или иначе, ние като хора не можем да помогнем. Има нужда от помощта на Бога. Но за да позволим на Бог да действа, казва този род, не излиза освен чрез пост и молитва. Искаме да излезне този род на неверието, искаме вярата на Бога да дойде, искаме Бог да действа, нека да постим. Всеки да си вземе ден от седмицата и да пости, защото аз виждам пробивите, които Бог дава, въпреки трудностите. Господ отваря врати, върши чудеса и ще върши все повече и повече, и очаквам тази година, сега тук, този месец и следващата година, нов пробив в духа. Имаме нужда от пробив в духа. Тая ситуация, която е в България, и тази ситуация, която е с българския народ, никой човек не може да помогне. Имаме нужда от помощта на царя на царете, затова трябва да го търсим него и да се обърнем към него за помощ. И един от най-хубавите начини е поста и молитвата. Затова призовавам в името на Исус, вземете и постете. Постете наистина, и аз искам, това моята молба към Бога е просто Бог да ми отвори врата, не само да посетя това служение в Лагос, Нигерия, на пророк Тиби Джошуа, за да може наистина, вярвам, че прясно ново помазание ще дойде в живота ми, нова врата ще се отвори. Искам просто да вляза в едно съвсем различно ниво на помазание. Разбира се, това е защото вярвам, че Бог действа, и искам наистина Бог да ми даде още повече, да могат всякакви болести да се изцеляват, творчески чудеса да стават, всички демони да се изгонват, и не да има нужда от дълги молитви и да има нужда от няколко сесии, в една сесия за кратко време просто всичките демони да излизат. Така че нека да се молим за тези неща, просто за да може, виждате, това не е просто една прищявка, виждате колко голяма нужда, колко голяма нужда има и колко хора викат за помощ, и ние трябва наистина да се притечем на помощ и да помогнем. Затова нека, скъпи приятели, да се съюзиме, да бъдем единни в това, в молитва пред Бога. И сега искам да ви кажа и нещо друго за тези богослужения, понеже виждам в интернет много хора ми задават най-различни въпроси и всеки иска да получи отговор. Тъй като не мога да отговоря на всички хора, на всички въпроси, просто времето не достига, а на всичкото отгоре и не мога да отговоря на всички въпроси. Аз мога да отговоря на въпросите само до толкова, доколкото Бог ми даде благодат за конкретния въпрос. Защото не е важно вие да чуете моето мнение по въпроса, важно е да разберете Божието мнение по въпроса. И ако аз нямам изрично от Бога неговото мнение по въпроса, е излишно да ви казвам какво аз мисля. Защото така или иначе няма да ви помогне. Може даже да ви заблуди. Важно е какво Бог мисли по въпроса. За тази цел, ето, като има такива въпроси по интернет, отговори ще давам на тези богослужения. Отговорите ще ги получавате на тези богослужения, така че като имат хората нужда от отговор, нека да ми пишат и да идват на службите по интернет, за да получават отговорите. Защото дори и да не отговоря конкретно на въпроса ти, аз го имам в предвид и процеса на получението ще получиш отговор. А пък най-вече Бог го има в предвид и може да ти даде съвършен отговор. И така, скъпи приятели, с това въведение, нека пак да се помолиме: Господи, ти изпрати Твоето Слово, изцелявай, освобождавай. И наистина те моля, ти ни въведи в едни по-близки взаимоотношения с Тебе. Въведи ни, Господи, в едни по-близки взаимоотношения. Дай ни нова сила, ново помазание и Слово от Тебе. В мощното име на Исуса Христа се молиме и Ти благодарим. Нека да изпеем още една песен. Thank you.
между нас.